На 26 март на Черноморието ще бъде предимно облачно, на места с валежи от дъжд. Преди обяд вятърът ще е умерен от юг и юго-запад, по-късно през деня ще се ориентира от северо-исток и ще се усили до силен. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 5 градуса, максималната ще достигне 10 и ще превалява дъжд. За Русе, Шумен, Бургас и Добрич минималните температури ще са от 5 градуса в Шумен до 7 в Русе и Добрич, за Бургас 6 градуса. Максималните температури ще са най-високи в Русе 14 градуса, за Бургас 13, в Шумен 12, а в Добрич 11 градуса. Температурата на морската вода е 8 градуса, вълнението на морето ще бъде 2 бала, вечерта ще се усили до 3. В понеделник във Варна валежите ще спрат, ще има променлива облачност, а максималната температура няма да е по-висока от 10 градуса. Във вторник ще е предимно слънчево с максимална температура до 12 градуса, а в сряда ще е слънчево и приятно с максимална температура до 16 градуса.